Голяма риба, голяма. Музикална енциклопедия на столетието. Нали се снимате с нея? Как ще се отцапате сега? Сега въжите да развие. Тя тежи много, човек. Ако беше да падне отгоре ти. Много тежка наистина. Много тежка. 70 кила е. Женските стигат до 250 кила. До 2 тона, 2 тона. 2 тона. Къде же е нож? Ето къде. На широкото. Изор голямо обаче. Турия да... така. Някъде се събрана остане. Ще остата и се събира. Такова става. Същата. С нощи шеваш. И кръв потече във мястото вече. Плавниците е като изкуствени. Също пластмаса. Човката и чак прозира. Днеска каква дата сме? 11 ли? 11. Мисля, тя е дефектна. Виж плавника и как да се Ще обърнем. Сега ще е порни. Да видим. Трябва да махне тук. Как да освободят терена да действа? Може и да има хайвер. По-нагоре ножа. А той между пръстите като прасето. Намериш някой часовник. Тя хищна риба, май, а? Хищна риба. Няма зъби въобще. Няма зъби. Никакви зъби няма. Това има хайвери. Как хайвер има? Ето и хайвер ли? Има черен, вижда се, че и черен хайвер. Чер хайвер има, да. Дайте му. Вие къв дроп има, гледай. Еш, кофи леве, човек. То 2 сантима дебело е. Дай порни още така вземе. До дупито, до дупито. Ето тук е те. Има, ама мъжка. Мъжка, майчко. Пак има. Е цица. Кое? Ето е... Ето и ли? Ага. Той не е черен. Еми ние... Той е на женските, той не чок, не е точно хайвер. Не, не го ще го страните. Тук е той. Шикарт, шикарт. Той виж, чер дроп има, човек. Ами има, как да няма, бе? И той бял дроп, виж. Бял дроп има, да? Да? Гледай. Значи, За кое да реща, бе? И как? Там трябваш, него не трябваш да го дадираш. Свърши се ти. Не свърши се. Така знаеш, що ни е разправи. Щото на прасето повече вътре ще острима вече. Голям мечок. Голям. Абе, катарак.
Няма скъсание. Тя ледена, замръзнала. Там не го разрязва до сред. Не, тук е. Айде, писам. Избяга. Иванята снямало да порасне повече. Мъжка риба, как да порасне? Аз ти казах, гледам в книгата до 70 кила са мъжките. Тята с толкова. Толкова? Точно 70. Тя може да е дърта, зато и няма зъби. Женските, що стават по-големи? Ето и глътката му. Пък глътка. Що има и месо, човек? Я виж ко месо има. Де? Стига, бе, стига. Не мога да дойде тук. Вкусно е. Супа става. Виж коя бяла става. Теле, ти отвържиш супата? Не. А? Ще стане, що не стане? Ето. Аз като бях по шлеповете от сома от шкембето, той има и дробчета и супа да го слагам, да е по-големи сома. Това е хубаво. Шкембет. Вчера голямо скачане, ама днеска не скача. Я измия тук да я обърне. Оттатък на... Да съм. Чакай, ще... Да изправя. Тя много ти живе. Искай, дай. Нали облегнала? Облегнала ли кажи? Игри, перките е всичко хрущяло. Няма въобще. Всичко се, че перките става на супа, може би, а? Стана. То? То хрущялче, Да. просто няма въобще. Те като се свари, се стопи, става супа да... Какво става? Мгм. Я бутни котака вътре. Направо ще влезе. Няма сти. А? Дай да я изправим да се отсиди хубаво. Пария за кърлета. Ето е. Тя много тежка е, човек. Много ти живе. Дай даже да я тварим на камиона. Да я натварим ли? Как? Ще да го отворя. Добре. Да се видите. Ага. Как ще я хвалим? Какво се тук е да се влече отзад да стане? Да се влече. Чакай, да... Дай тя ти си тук е. То дълъг по средата. О, много тежко е, човек.
Много тежко е. Какво брахте кола? Айде, Виж тук отприемем остатъците и как са увиснали.